Горе най-високата точка, 686 метра надморска. Хижа към Хорски дом, Хорски дол, към хижа Патлейна се разклонява тук. Едно открито място на билната част, където ти първа предстои спускане. Грешката се задава, а не лекар Гзян. Спокойно скача във бъра. Коментар. Полянката 686 метра надморска. Може би е там по-високата част, е около 700 метра.